Ехе. Ки. Дъга. Крадец на вода. Още нещо ли си откраднеш? Искаш още нещо да си откраднеш, май? Я? Затворена ли? Вики! Ела. Тук разлял те и тая вода и виж как става синьо тук. От гащите му ли е, отдолу ли нещо? Отдолното. Това дето е. Юрганчето, не ти беше затворена бутилката. Аз мисля, че е затворена и той е тръгнал да си играе с нея. Тук като се опре на това и става синьо, виж. Не е боя. Че и неговите гащи мокри. Сори. Така става понякога. С шуара може ли?